Здравейте! Когато попаднете на това видео, ще разберете как да използвате силата на рода. Това е изключителна практика, която наистина може да ви помогне, за да намерите защо и как във вашия живот се случват събития, обстоятелства, как се създават кармични връзки и как да използвате именно силата на вашия род, за да живеете в изобилие, в благоденствие, просперитет и защо не трябва да бъдем далеч от собственият си род. С вас тук в канала ще работи Дани Костова. Занимавам се с литотерапия. Завършил съм също и духовна практика, изключително силни инициации, които възстановяват вашия баланс и хармония. И също и родовата терапия. Как и по какъв начин може да се трансформира енергия с силата на рода. Добре дошли в това пространство.